А външният министър в оставка Мария Габриел с коментар около скандалът в управлението и местния вод. Тя призова, въпреки всичко, да се запази добрия тон между ГЕРБ и Продължаваме промяната, да не се прекрачват граници, отвъд които ще е трудно в бъдеще, за да се водят разговори. Габриел коментира и номинацията на Калин Стоянов отново за вътрешен министър, като заяви, че е работила изключително добре около присъединяването на България в Шенген. Това, което мога да повторя още веднъж, е, че ние с Калин Стоянов сме работили изключително добре по темата Шенген. И вие видяхте резултата от тази работа, също както и това, че неговата работа е ценена и на ниво Европейски съюз. Много е важно да се запази добрия тон. Много е важно да не се прекрачват граници, отвъд които ще стане невъзможен дори разговора. Така че все още вярвам в добрия разум, все още вярвам в отговорността на всеки. Вижте, 3 дни и 30 дни има разлика. Затова смятам наистина, че всеки много отговорно трябва да подходи към тази ситуация и да не прави диалога невъзможен, защото каквото и да е правителство, каквито и приоритети да искаме да бъдат въплатени в резултати за българските граждани, за международните ни партньори, за регионите, за общините, за образованието, за здравеопазването, за тях е необходим екип и този екип трябва да работи заедно.